Най-напред искам да благодаря на СДС съвсем искрено за тази номинация. Благодарим и за това, че подхождат към номинацията не като към търсене на работа на един бивш президент, а отдавайки високо значение на отговорността на функцията член на Конституционния съд на Република България. Аз наистина смятам, че това е изключително отговорна и изключително престижна работа. Смятам също така, че е и изключително задължаваща функция. Няма да скрия, че ми е приятно, че Съюзът на демократичните сили се сети за мен, при това ме номинира с толкова ласкателни думи, които не съм сигурен дали заслужавам напълно. Но това, което казах горе на заседанието на мисля, че последните три години аз съм изключително ангажиран с сериозна международна активност и напускането на тази международна активност би причинило много сериозни сътресения на хората, с които работят години. На мен ми трябва минимум 3 дни, за да примисля на спокойствие това предложение. И да реша не толкова за себе си, защото аз винаги съм бил убеден, че служеното на България е дълг на всеки, който е влезъл веднъж в политиката. Но ми трябва тези минимум 3 дни, за да мога да реша за себе си как бих могъл евентуално да приключа или ако не мога да не приключа тези свои международни ангажименти, защото пак казвам, въпросът не е да напуснеш част от бизнес, въпросът не е това какво губиш или какво печелиш. Такива въпроси никога не съм поставил в своята кариера. Въпросът е, мога ли без сериозни сътресения, които да накърнят интересите на толкова много организации, на които съм член, да ги напусна, за да се отдам на това, за което съм намерен. Още веднъж искам да благодаря на председателя Емил Кабаеванов и моля ви, дайте ми това време, за да мога да намеря спокойно своето така истинско и отговорно решение. Оставаш ли на